Билковите пластири на One More International добиват все по-широка популярност като иновативен, биологично чист продукт с много широка гама на оздравителен ефект, както при остри, така и при хронични заболявания и най-вече като превенция. Пластирите са най-естественият избор на съвременния човек в 21 век. Динамиката и напрежението на живота, постоянният стрес и тревожност, страховете от най-различно естество вървят редом с нас от една страна, а от друга осъзнатата потребност сами да поемем грижата за нашето здравословно състояние и нашия живот като цяло. Трансдермалната технология за производство на чистите билкови пластири на One More е на практика най-доброто решение за всеки интелигентен съвременен човек днес, защото са лесни за използване. Те просто се залепват върху чиста и суха кожа. Имат 24 или 48 часово действие. Можем да си вземаме душ, докато те са на тялото ни. И само за минути съставките, импрегнирани в продуктите, проникват през порите на кожата, след което тънките кръвоносни съдове ги транспортират до общия кръвен поток. Така през кожата, през дермата, ние приемаме различни витамини, минерали, добавки и микроелементи. Трансдермалната терапевтична система е най-бързият и ефективен метод след инжектирането, благодарение на който всяка клетка в тялото ни приема нужните вещества безболезнено и бързо, без да се натоварва храносмилателна система, черен дроб, бъбреци и така нататък. На практика няма състояние на какъвто и да е дискомфорт – опорно-двигателен, хормонален, храносмилателен, емоционален, кожен, който да не се повлиява благотворно от пластирите на One More International, не случайно наричани чудотворни или вълшебни. Чрез кожата, най-големият наш сетивен орган, тялото може да възвърне естественото си състояние на баланс, добро здраве и висок имунитет.